на вашето внимание на тази дълга и тежка вечер. Даже аз вече се събух поста. Мили хора, моля ви се, нека да уважим последните трима изпълнители. Последният господин Васил Вълканов, също народен изпълнител. Жана Пчеларова сега е нейния ред и Преслава Мръвкова също си чака реда. Само трима изпълнители има и приключва нашата дълга и тежка програма.